И здравейте хора, ние сме от БЗГ. Днес играем минигеймс в един сервер. И сега имам при нас една приятелка, моята. И отивай към минигеймс. Да. Аз съм в минигеймса и я чакам. И си я падам. И натисни на първия ред второто. Готово. Я почакай. Ти при мен ли си? Ето та. Ето. Ей тебе. И сега ще играем Minecraft Party. Според споделянето само. Че така ти лагва 2 пъти повече. Чакай, къде е? Аз го изключих то. Не бе! Според споделянето. И така хора, имахме малка грешка в снимането. Вики, виж къде съм. Какво правиш там? Виж, аз минах джампа по чити. Аз ще го мина по-бързо от тебе. Да. Да. Започвам. Ейта тебе. Ейта, това съм така. Ейта така. И дано да не и лагва, защото... Не ми лагва, бе, споко. О, той е най-якото! Какво правим сега тук? Тук трябва... Той е нещо като джум. Сечих се. Аз тук съм печелил, толкова яко. Лаги? Мога ли? Батерията ми пада и паднах. На кое? Сега. И паунахме клипа, защото няма батерия. И сега ти пусна кабела. Как скачам, бе? Тук е много! Страшно, умрях. Не мога ли да скачам, бе? Можеш? Как, бе? Как да го мина тази глупост? То не става аз да го мина тази глупост. Да виж къде съм. Успях. Аз пък, знаеш ли къде съм? Много назад, много напред. Аз пък съм много назад. Охо, аз почти го минах. Не, пак паднах. Признай се, че съм го минал. Няма да си призная. Видях. Няма да си призная, докато не съм видяла. Да го знаеш. Трябваше. Той на финала падна! И аз паднах. Ейта. Не си ти. Не! Бях четвърти. Аз пък не знам коя бях. Някакъв ме изпревари трудно накрая. Омага. Пак ли ще играем ти? Не, друг минигеймс. Не. Чакай да ни са лигавим. Готов. Този е един от много яки. Какво? Той е тиентиран. Гледала съм клип на него. Тук трябва само да вървиш. Не мога ли да бягам? Да. Бягай. Някакъв умря, той но къде... И аз умрях, бе. Ще да спектейтвам. Как те... И ти ли умря? Да. Паднах? Не. Аз бях трети, Да, ти беше трети. Брат, що съм ми две в кревата. Моля, тази са ни пей. Пилата. Парад. Имам маката на... Какво ти сега? Ти не знам как се... Ти знам как се игра. Къде сме, бе? Трябва да падаш във водата. Трябва да падаш само във водата. Да, бе, това е много трудно. Не е честно. Къде е водата? Честно! Къде е водата, бе? Долу. Аз не я виждам. Не ме е заредило. Ще минах. Къде е водата, бе? Аз го минах. Аз къде съм? Тук има лава. Помощ. Аз съм на второто изпитание. Аз съм на третото. Не мога да го мина. Много е трудно. Аз съм трудно винаги до вода. Бе, на ко съм? Стига, мама му ще... Внимавай, какво ще кажеш, Сашо? 4. Това спечели. Къде си? Не те виждам. Някъде. Каквото и да сега ще играем. Какво ти? Тук
имаше О, с кончета! Обичам с кончета. Моето конче е бяло. и моето. Те всички са бели или не? Какво сега се прави тук? Тук трябва да се състезаеш с кончета. Да, сещам се. Ай, пито ще го има в описанието. Много е забавно. Ако не знаете сървъра кой е. Блок Шити. Ако го Ай, сега да имате, не правя рекламки. прави си, който спира. Малко да падна. Аз май съм точно аз за съм си тебе. на трето място и... Аз май съм точно за тебе. Не знам. Не съм сигурна. Аре, видиш, и му изпреварва. О, значи си зад мене. Впаднах. Видях как падаш. Пак паднах. Видях как паднаш. Аз още съм жива, не съм паднала нито един път. Много съм добра в това. Просто тя... Късмета на начинаещите. За първи път го игра, пък вече ще победя. Може би. Не се знае. ме лагва. Накъде сега? Много странно. Обикновено не ми лагва сега пак. Виж сега как... Омага, къде е моя кон, бе? Що нямам кон? Не знам. Омага. Сега съм без кон и си бягам. Омага. Не си честен. Аз съм на трето място. Кой ще кажеш? Много си добра. Аз пък съм бил на второ. Аз съм начинаещ. След като играхме с Харзи, един Хард 26, сигурно на повечето го познават в YouTube, канала му ще го има в описанието. Нали има едно момиче, с което нали там играем с него. Тук Само да те попитам, какво се прави тук? Значи, като ти имаш в инвентара зелена вълна и като стане жълта, трябва да спираш. Аз нямам в инвентара нищо. Омага и аз сървъра лагна. Ще си бягам тъй напреде. Аз вече спечелих. Омага То и аз минах. сървъра крашна. Какво стана, бе? На мен ми бъгна. Да, крашна. Ползни клипа. Не, бе, аз влязох пак. Моля? Аз влязох. И всъщност да ти кажа, когато вляза вътре, няма нужда да се логвам. Ото е много яко. Не знам, що. Яко, аре, идвай. Идваш ли? Да, бе, за теб съм. Ще полетя. Не полетях. Айде. Пак на второто. Не. Не, трябва да е на третото първо. На третото. На третото. Окей. Виж сега откъде ще мина. Иха. Много съм хитъра. Аз съм точно за тебе. Вече ти знам номера. Мамо. Ей, внимай, какво ще кажеш пак. Паднах. Не е честно. Саша, помниш ли пред блока онова момче, дет пееше една песен? Много беше смешно. Да. Ние сме от един град. Някакъв кой. Сърмен брак. Значи едно момче пред блока ни пее една песничка на Революция Z или там ко беше. На Кристо. И ние казва правилно. И той пее... как беше? Отивам някъде, където има много хора и микрофони. Ето и пеше. Ама той е малко колкото нас. Сигурно на 5 или 6. Всъщност, за да пееш така, трябва да си на 5 годинки. И той момченце се казваше Стевчо. Странно име. Защо ли го споменавам? Винаги да ти купа. Аз се казвам Сашо. Вие знаете защо ли се казвам в YouTube да Саш Геймер. Пък няма да си кажа името. Тя се казва Виктория, 10 години, град Варна. Ой, Саша от град Варна. 11 години. Омага, аз излязох без да искам. Не сега идвам. Влез пак, аз те чакам. И аз. Не мисля, че някога ще вляза